Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, напомням, че на 4 май ще бъде вторият гейминг маратон, в който аз ще участвам, така че всички сте добре дошли във Facebook страницата ми, където ще бъда наживо. И ако не сте забелязали, има много тиктокчи, така че ако не сте го гледали, може да отидете и да му ударите едно лайкче. То беше по случай 170 000, които вече са 174 и 1 милион, който бяхме направили, който вече е 1,1 милион. Колкото повече се кефите на това, което качвам в тикток, толкова по-често ще има. Така че може да се отбиете, ако не сте ме последвали да го направите и разбира се да прегледате малкото видеа, които имам там. А сега да видим какво ще открием днес. Извиня. Имам се приятел. Ма не бе, аз искам да ти кажа просто, че... Не ме интересува, имам се приятел. Ма не бе, не бе, слушай. Няма какво да ти слушам, имам се приятел. Ама гумата ти пукната. Мале, ще можеш ли ми я оправиш? Имам се приятелка. Не, трябваше да й каже, че си има приятел и да дойде той. Не ли си, че е безопасно? Естествено, нали ще съм с теб? Викаш, че няма да се отдавя. Няма бе, как ще се отдавиш? И в бутилката има достатъчно кислород. Да. Ами ако нещо стане и спре да работи? Няма как да спре да работи. Не е на батерии. Ама ако все пак спре? Няма да спре, спокойно. А ако ми се запути маската? Ще виждаш по-трудно. Ако ми се схвани крака? Ще се боцнеш с безопасна игла. Ако се появят вълни? Ще стоиш под вода. Ако се паникьосам? Ще пиеш валериан. Значи викаш, няма нищо страшно. Няма нищо страшно. Добре, вече съм спокоен. Хайде да се гмуркаме. Горен ли се, че е безопасно? Ой, отдала кулата. Обаче ме изкепи как този, който ще се гмурка в беси учителя си. И мисля, че точно на него му трябва валерианче. Когато бях малка, лапнах влизалка. Лошо ми стана, щях да умра. Сега съм голяма, лапам на двама, нищо ми няма, тра-ла-ла-ла. Знаете се. Тишо. Курви. Курви. Тишо. Здравейте, като си готов. А, това е Рос. О, не! Изказванията, които правите в интернет, трябва да бъдат изключително внимателни, защото не се знае как някой, който не ви познава, може да си ги разтълкува. Та, поради този случай, както виждате в момента, е направен скрин рекорд на тези две момичета, които са си направили някакъв майтап. И сега подлежат на масови подигравки, предполагам. Сега е момента за апартамента, сега е момента за апартамента. За спа! Какво ли ще занува? Оле-ле, не! Бабо, бабо? Да, кажи. Много съм гладен. И аз какво да направя? Да ми направиш нещо да ям. Ме направи се, бе. Когато бабата те речекне... Сандвичи, два сандвича. Дай, направи ми два сандвича. Ама веднага след това пита. Как си знаех? Няма как просто баба да те остави гладен. Аз си полегнах малко ревах. И ще ставам да правя кюфтета. Горе-долу. Това е. Какво страхотно настроение! След като си поревеш да станеш да си направиш кюфтенца. Колега, днеска усещам, че ще фаним дивеч! Ей, там е! С пръчки ли, бе? Па! Е! Па, нещо ни умира! Аз ще застрелям! Па! Е! Какво става тук? Дай да отидем да видим! Айде! Е, тая пералня как не умира, бе? Е! Пералнята живее! По-дълго с кълко! Леле! Аз се чудя защо пише пералня! И си мисля, грешно ли го чета? Какво става? Защо стрелят по пералня? А те правят реклама! Finished watching a horror film with girlfriend. Какво прави тука? Told her that I left for the shop 10 minutes ago. Чакайте, искам да чуя как пищи. Ха-ха-ха! Това е много добро! Just finished watching a horror film with girlfriend. О, имаш ли си така в главата мъж мечта? Justin Bieber. Justin Bieber? А твоята жена мечта? Предполагам сестра ти.
май как вирус. Да убием коронавируса? Какво пие? Штрак! Ракията ги пренаправо да откачат. Домашна грена ракия. Смлян чесън. Смлян чесън. Обичам чесъра, ама... И почва да им люти на очите и направо бягат тези червата и чезват, направо не знаят где се намират. И се крият. Нали? Какво друго има? И сега им фърляш малко мусакичка. А, така! Мусакичка! Да може да ги примамиш, да излязат пак, да видят там пи мусака хубаво, да паха. И после... И докато се излезли, так, втори изстрел им правиш. Добре, това беше много добро. Картофите... Пак ли ти? ...са извънземни. Шшшт, картофите... Аз си мисля, че той е извънземен. Не знам. Какво мислите вие по въпроса? Добър децата ден, в магазина искам три дъвки от 5 стотинки и едно ледено сокче. О, ако да! Ако не станат парички, едни солети и хрус-хрус. Мали, искам ледено сокче. Дърто? Дай 2 хила една кутия цигари, че бързам, куривите ме чакат от прегай. Добър ден. Мале, между другото, да. Аз до 15 годишна възраст, даже малко повече от това, не съм докосвал почти енергийни. И единственото такова, което съм пил е Исоспорт, което е като сокче направо. И ледени сокчета. Ох, майко! 3-4. Колко нули има в 100 хиляди? Ааа, върна очи! Добре, запей излева Делю Хайдутин. Излева! Добре. Защо магарата се запъват на мост? Защото са инати. Как прави котето на каданс? Абе, не знаех, че гърдите ми могат да се тресат така. Как прави котето на каданс? Изпей ми твоя песен. Без теб. Майки се мила. Няма любовта. Това е много добро. Кой ще целува по-добре? Атанас Колев или Алекс Пъркановър? Алекс Пъркановър. Три. Знаете, веднага след това ми излиза пък Алекс Пъркановър. Да почвам ли с въпросите? Какво харесваш Сантра? Начинът и на обличане. Изброй 5 футболиста инфлуенсери. Роналдо, Меси, Божинката, Ники Михайлов. Няма как без Божинката. Тя май се справя по-лесно обаче. Две. През кой месец отбелязваме 3 март? През март? Запей песен на Сантра. О-а-а! Колко е дълъг показалецът? Ойде, имена! Голям цирк обаче. Колко е дълъг показалецът? Толко, ба, чакай, показалецът! Толко, 10 сантиметра, 7. Как прави Агнето? 10, бе! А, също толкова някъде, да. Коя е любимата ти поза? Ми, лотос! Запей ми, мила моя мамо. Мила моя мамо! Това е като във филм на ужасите. За каква сума би се отказала Джули от теб? За никаква. Благодаря. Джули, за каква сума би се отказала от Илиан? Мале, какво ли ще питат? Лев и 20. О, не, не. Тук обаче няма представа дали той знае, че тя е със слушалки. До сега. Нали? Убийствени. А, най-много колко пъти на ден си задоволявал Джули? Оле, ле! Май никога не съм. Това е лошо. Нека да предположим някое число. Добре, около 4 пъти. Благодаря ти. Джули, колко пъти дневно си задоволявана? 38. Теб, комплимент, но направи! Какво казва Джули от теб? Той чак се учуди. А защо се спираш именно върху мене? Брат! Скоро се има доста пикантни момичета. Защото ти си много хубава и с крайно почтен вид. А това е от значение. Друга жена, макар и пикантна, не би имала голям успех. Не знае дали разбираш тънкостта на работата. Ирина почувства бурно желание да се изсмее, но не направи това. А защо? Като гледам, той е избрал най-непикантната.
Не ми казвайте, че тази котка наистина живее там. Представяте ли си някой чука на вратата ви? И гледате котката. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.